И цак, цак, цак. Аре, продължай, тук не свърши песента. Не, бе, няма спокойно. Искам ми писа. Леле, бахто. Игрема, леле. Ама спини там. Леле, А, така, малко с ръчичките. Браво. Ау! ако не го ме види. Мариане. Има да танцуваш още 2 минути. А, така, малко е така. А, браво! Малко така. Браво. Сега се обърни. Дай, продължай. Ако някой види, ако каже на баба... Няма спокойно. Освен козата, никой не ходи. Да. Обърни. А, така и с пръстите. А, така, браво. Ако го качиш във Фейсбук, Няма спокойно. Шери гледа. Шери гледа. Добре, айде до тука. Айде до тук.